Да си направим една окръжеща формула. Да. Здравейте, приятели! Днес е 17-та част от нашата поредица въпроси на децата към Елиазар. Днес със своите въпроси ще ни гостуват Сияйна, Александър, Аделина и Лола. И първият въпрос на Сияйна: какъв е цветът на вътрешният огън от човека? Златни деца, златни въпроси. Да. В древността е бил бял поток от прасветлината. После този поток е слязал и е станал златист, а по-късно златисто-червен. Ще кажа някои неща за белия цвят. Съвършенство, хармония, чистота. В Египет великолепие или чистото смирение е бяло. Защото то възприема само любовта. Става просто за чисто смирение. В белотата тебе те няма. Ти си нищо, блажен цвят. Белият цвят е пътят към нищото. Той се храни от нищото. Покоят е бял. Защото е живот в нищото, в центъра. А в центъра светът е отстранен. Преданността, истинската преданост е също бяла, защото и тя върви към своя център. Белият цвят е чист дух, ще обясня. Духът израства най-много в белия цвят, в нищото, т.е. в чистото действие. Чистото действие е бяло. Белият цвят е скрита дълбина. Бялото не създава карма, защото е действие на Бога, Всемъдрият. В бялото сам Бог извира. Белият цвят е нищото, победата над злото. Това беше. Да. Добре. Втория въпрос на Александър. Бог видим ли е или невидим? За истински осъзнатия човек на любовта Бог е видим. Бог е явно скрит и когато го виждаме, и когато не го виждаме. Той е скрит в нищото, но чрез единството ни е близък и ако Той реши да ни се разкрие, ние го преживяваме и знаем чрез любовта точно, че това е Той. Бог решава за кого да е видим, явен и близък, и за кого да е скрит и отдалечен. Това става чрез силата на илюзията, която той ръководи. И затова той може да изглежда далечен, а той е винаги до тебе. Може да изглежда далечен, а пък да е до тебе. Но за чистият и осъзнат човек, той е винаги близо, по-близо, отколкото ние сме близки на себе си. В истинската любов към Него Бог ни дава себе си и това е среща на тайното с тайното. И това е нещо, което се случва явно и ясно в вътрешното. Истински преданият го вижда във всички религии и учения, но най-вече го вижда в любовта, мъдростта и в истината. Самата чиста преданост е върховно отношение към Бога и самата тя го е видяла и точно за това е преданост. Но има да го търси, да го проучва и да го види чрез осъзнаване на по-дълбоко ниво и измерение, защото Бог е мистичен. Да, наскоро ти ми сподели, че според Кабала, така аз го разбрах, най-големите страдания за човека идват от неговото его и отношението му към нещата. Да, всички проблеми. Това е егото, което е отделеност от Бога. Всички страдания са стара, древна, каква ли не, отделеност от Бога.
И без страданието няма завръщане. Егото, Ошо казва, щом имаш его, не ти трябва дявол. То е достатъчно. Най-големите проблеми на хората, казва Кабала, зависят и тръгват от едно нещо, от една дума – взаимодействие. Взаимодействие с хора, с предмети, и когато не са правилни взаимодействията, оттам произлиза вече много последствия. Тоест отвън няма причини? Не, твоето взаимодействие, което си изработил, което трябва да преработваш. И тук важи и към враговете, и към той, защото учителят скоро срещна каза, критиката е анормален свят. Просто там нещо не е наред и така ще се стане. Да. С прости думи, скоро мисли за всеки ден. Третия въпрос на Аделина. Много хубав въпрос. Кой е създателят на Египет? Да. Малката Ади. Замисълът на единственият. Египет е говор на мистерията, част от самия Бог. Това е страна, тогава както е била, без време. Тук дори и смъртта е жива. Това е дихание на древна невидима цивилизация, която е слязла и излязла навън във времето. Без да е време. За да разберете тайните на Египет е необходимо умение. Трябва да се умееш да влезеш в техния начин на мислене. Означава, трябва да си древен. Или част от древността и само тогава ще имаш погледа, необходим за Египет. Древните египтяни не познавали делението на материално и духовно. Между другото и даосите. И при тях е така. Няма разделение, няма разделително съзнание. Значи древните египтяни не познавали делението на материално и духовно и затова това не е религия, а свещена религия. Съкровенна, която е цялостна. Тук всичко е свещено. И животните, и растенията, и смъртта, и живота, и реката, и любовта. И затова Тот казва, преданието казва за Тот, че той е велико откровение на праразума, самия Тот, на върховния разум. И се казва, че светът е бил сътворен от една единствена дума, Хекао, древна дума, произнесена от Тот. Света? Да. Това е страшно същество. Древните божества след със самия абсолют, върховния. Тот казва, че истината е тайната душа на древният. В древен Египет чувствата, божествените чувства се смятали за врата, за канали, за общуване с боговете и висшите същества, измерения. Тоест тези чувства правят връзка с други светове и за свещените хора това е било нещо толкова естествено, толкова простовато, но аз съм говорил за Египет. Да. Хората, които ни звънят, показват, че живеят много трудни, силни времена, с много изпитания. Би ли казал нещо като на тези хора, като подход, който да имат, за да решат тези трудности, в които се намират? Ами света се преустройва. Учителя казва, че най-хубавото нещо в света, втори път скоро го срещнах, пак и страданието, казва, новото се ражда. Къде се ражда новото? Учителя задава въпрос и отговаря, в противоречията. Те са много скъпи сега, за да учениците направят скок. Между другото, много интересно скоро за войната, страшен е учителя като простота, съвършение. Казва, хората питат, кой ще победи. Виж, още тогава го е казал сега. Нали, дали Украйна? Нас това не ни интересува. Нас ни интересува кой народ ще придобие божествената любов. Това е мярката, за да може да се спаси от следващата карма и т.н. Виж, страшен стил. С простота. Това е дзен стил. Това е дзен. Да кажеш дълбоки неща. Същественото. Не е кой ще победи, какво значение имаш. Лао Цзо отрича победите и героизма. Създават съпротива, създават врагове, нови карми.
Героизма е нещо обречено. Победи себе си. Обаче как ще разбереш лавът за учителя лесно? Ако ти не тренираш всеки ден въздържание на себе си, владеяние на себе си, за да различаваш, нали? Да. Когато човек казва нас, има предвид великото братство, небето, самия Бог. Истинското братство, да. Да. Значи съпротивата не е препоръчителна. В ситуация на усилена... Тя увеличава злото. Това иска дявола. Борба. Да. Борба, война, повстава, спорови. А учителя какво иска в такъв момент? Любов, смирение, приемственост. И когато влезеш с любов в Божията, ти вече само тогава можеш да знаеш кое е правда и кое не. И никой няма да тръгнеш да защитаваш правда, защото те е смешно. Нали? Ти като си в любовта, нали? Тя сама по себе си защитена любовта. Как защитаваш учителя Бог или истината? Те не се нуждаят от тебе. Те са мярката. Четвъртия въпрос на Лоа. Много е забавен. Малкия. Лоа от Швеция. Дяволът съществува ли наистина? Пита той майка си. И майка му отговаря. Да, защото той е бащата на всичко лошо, но Бог го е допуснал, за да не изпита. И Лоа сам си отговаря и си прави извод. Аха, казва Лоа. Значи дяволът е силен, но Бог може да го победи на канадска борба. Да. Как ще коментираш това? Така, съществува ли наистина? Дявол е нереална реалност и той съществува за това привидно. Ако беше реална реалност, щеш да е вечен, безкраен и събитията щяха да бъдат съвсем други. Бог е реалната реалност, но скрита, а за когото трябва е явна. Дявол е в всички смъртни хора и те образуват свършека на света. Дяволът има толкова власт в света, колкото човек му позволява в себе си. Няма по-голяма власт. Бог ръководи всичко към развитие и съвършенство. Дяволът задържа това движение към развитие, за да се образува истинския стремеж на пробудение. Дявол е илюзия, която не съществува, но влияе. Всъщност, илюзията влияе на илюзията. Дяволът е извън човешко явление, но той може да се отразява и въобще да се отрази в човека. Бог използва силата на дявола, за да ни върне от нереалната реалност в реалната реалност, която е той. Дявола не познава истината и Бога, реалната реалност. Бог е създал илюзията, за да го търсим и за това илюзията е важна. Например, сеща съм, в ангелския свят няма. Те не могат да имат контраст и да го търсят. На нас ни е дадено да го търсим, да го открием, да се слеем, да живеем в него. Ангелите нямат шанс да станат богове. Простичко. Благодаря ти. През месец февруари ще ни гостуват своите въпроси Дани, Изабела, Александър, Присиян и Янислав и неговата майка. И аз ще прочета въпроса, който майката задава от името на двамата. И така, как може една майка да помогне на детето си, което е родено с епилепсия и на 7 години то още не я познава? Какво може майката да направи за такова дете и какво детето може да направи за себе си, макар и да не разбира собственото си състояние? Да, ще отговорим. Иначе обявата... Да направим обявление. Да, на 26 април в събота в ФК Варна, зала 1, от около 5 часа. Темата е любов и мистика, заедно с нашия дълбок приятел Гуру, там с писание 8 и така нататък. Да, и книжарница учителят и ученикът ще направим ново събитие. Добре, благодаря ти. Да.